Здравейте, казвам се Николай и съм от България. Имах проблеми с дишането и с клепачите, горните клепачи. Работя като шофьор и всичко това ми пречеше много. Горните ми клепачи бяха натежали и продути след едно заболяване, базет. Един ден реших да потърся връзки и да махна тия мои проблеми. Намерих в Facebook контакти с Яшан Клиник Текета. Свързах се там с консултанти, свързах се с специалисти, уточнихме условията и очите и клепачите ми изглеждат по съвсем друг начин, зрението ми вече е по съвсем друг начин, дишането вече мога да спя спокойно. Отношението на лекарите към мен беше невероятно през целия този мой престой от една седмица. Отнасяха се прекрасно с мен, държаха се прекрасно с мен, отношение, внимание, грижи, които полагаха за мен. Безкрайно съм благодарен на всички служители в Яшан Клиник Текета. Изключително много им благодаря. Днес вече съм готов да поема за България и да си карам моята си работа. Безкрайни благодарности. Благодаря ви, Яшан.